Беше млад човек, много красив и голям джентълмен. И ти си искаше да се вкараш в ново радиошоу и записваше почти всеки път. То за on air, но и беше малко палав. Не знам колко много ритуали са ти трябвали. Само и само може да свържеш с другия свят. Но когато чух гласа ти, знаех, че си ти. Сега да ви видя. Искам да се свържа с вас. Искам да направим сделка. За какво ме викаш, човеко? Да кълнеш, да дадеш, да научиш. Нека да прескоча към важната част. Знам, че душа като мен може да умре по всякакъв начин, но също искам много важно нещо. Искам да бъда най-силният грешник в ада. Искам да продължа моето забавие. Вау, това е ново. Душа като твоята не се среща толкова често. Мога да ти дам сили. Сили, които са много важни. Най-силният грешник в ада. Но ще трябва да направиш нещо и за мен. И докато не го направиш, твоята душа ще бъде моя сделка. Много беше забавно, но следващия ден ти умря, докато убиваше друг. До едно дърво те застреляха. Просто перфектно.